Здравейте! Казвам се Методи и съм завършил цялостната програма на софтуни по дигитален маркетинг. В момента завършвам висшето си образование по маркетинг и едновременно с това работя като експерт по съдържанието и управление на проекти в българския клон на френската банка BNP Paribas Лични финанси. А отделно от това позиционирам себе си като фотограф в социалните мрежи, именно с уменията, които придобих от софтуни. За софтуни разбрах от препоръка, тъй като тогава в университета, в който исках да кандидатствам, нямаше специалност по дигитален маркетинг и затова всъщност реших да изпробвам безплатния въведителен курс. Преминавайки през този първи курс, изключително много ми хареса практичният начин на преподаване и това ме убеди да запиша и цялостната програма на софтуни по дигитален маркетинг, което всъщност ми помогна и да вляза в сферата. След завършване на цялостната програма на софтуни, успях да намеря и своята първа работа в индустрията с екип от хора, който ми позволява да трупам нови знания всеки ден. Придобитите практични знания ми помогнаха да съм по-уверен в подходите и начините, по които управлявам работните си проекти. В кариерно отношение, както вече споменах, съм започнал своя път в дигиталния маркетинг, като динамичната среда и всички проекти, през които съм преминал, ми помагат дори да развивам своето фотографско хоби чрез дигиталната реклама. Съветът ми към всеки, който обича динамиката и да е в час с новите трендове, е да запише първия безплатен курс на софтуни.